Следващите ни гости са логопед и музикален педагог, които заедно са обединили усилия и са направили чисто нова програма, с която децата проговарят лесно и неусетно. Ритъмът, движението и говора, те развиват няколко сфери. Едната е моторната сфера, езиково-говорната, когнитивната и емоционалната. Тоест, реално ние имаме един много цялостен подход към речта, но то не е само реч. Този метод ние вкарваме движенията, за да може всъщност да помогнем на детето да запомни смисъла на думата. И това е много важно, особено при по-малките. Кръгла топка. И от тук аз запомням, много по-лесно е да запомня топка, че първото е кръгла топка, когато го покажа. Много по-лесно е да запомня, че е книжка, защото това развива мозъка и развива и мисленето. Хващам дълго влакче и прибирам го. Хващам дълго влакче и прибирам го. Хващам камионче и прибирам го. Хващам камионче и прибирам го. Всичките играчки си прибирам сам и си ги подреждам, вече съм голям. Всичките играчки си прибирам сам и си ги подреждам, вече съм голям. Ритмиката всъщност е едно много забавно занимание, което обаче е много образователно. Всъщност тя се води комплексен терапевтично-педагогически метод. Което какво означава комплексен? Защото тя използва много средства, за да постигне целите си. Терапевтичен, защото всъщност може да бъде използван като терапия. В логопедията, примерно при деца, които имат заекване, при деца, които бавно проговарят, при деца с езикови нарушения, при такива, които имат трудности с концентрацията. Но всъщност ритъма направо е като копче, което включва мозъка на децата и ги настройва да слушат по-внимателно. Искам и аз да попробвам. И също така им помага да разпознават по-добре модели. Което всъщност за това го използваме за проговарянето, защото когато се следват модели, същото и при говора. Там има езикови модели. И затова винаги започваме всяка една песен, първо с ритъм, може ли за да се настроят червени? Яна иска червени. Децата и за да могат по-лесно да чуят сричките, после да ги повторят и да ги запомнят всъщност. Добре. Да видим сега как действаме. Брум, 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 брум. Брум, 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 брум. Сега тихо, малка кука, защото я приспиваме. Люш, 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 люш. Чук, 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 чук. Чук, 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 чук. И тук може би забелязахте, че трябва да имаме концентрация на внимание, тренираме. Тренираме финна моторика, нали? Защото трябва по един или по друг начин да удриме купчетата. Тоест с едно такова наглед простичко занимание активираме мозъка, събуждаме мозъка за учене. И всъщност много е хубаво, ако учителите започнат да го правят преди всяко занимание. Защото това е всъщност като такъв ключ, който отключва мозъка на децата за внимание, за слушане и за учене. И вие започнахте да издавате звуци. Ние сме там 4-5 вече много разбирате алгоритмиката, защото сега точно усетихте интуитивно, че всъщност даже преди да... Сега искаме да ви покажем цялата песен, но преди да започнем с децата, започвам именно оттам, от кратки звукоподражания, които са свързани с съответната играчка и сега ще го покажем с движения. кръгла топка, туп, туп, туп. Кръгла топка, туп, туп, туп. Малка книжка, хоп, хоп, хоп. Малка книжка, хоп, хоп, хоп. Дълго влакче, ту, ту, ту. Да развиваме и емоционалната сфера, защото всъщност това създава една положителна атмосфера, в която ние постигаме нашите педагогически или терапевтични цели, обаче чрез забавлението и детето всъщност изобщо не разбира, че учи.